Секунда. Добър ден на всички. Благодаря ви за вниманието. Знаете, че Националният синдикат Висше образование НУЛТА обяви 20 май за протест. Протестът е насочен към това, че служебният кабинет не изпълнява Закона за висше образование и по принцип, когато говорим, че сме правова държава, законодателната дейност на Народното събрание, то се е свършило работата. Промените в закона дават ясни, точни текстове за политиката по доходи, от стипендиите на докторантите до заплатите, като начална база е взета заплатата на асистента, защото така е посочено в Закона за висше образование. А второто ни огромно притеснение е, че всички в държавата, всички, разбирайте, политиците, знаят, че за последните 3 години висшето образование беше поставено под много сериозни финансови недостатъци. Така, например, ръста на брутния вътрешен продукт е изпреварващо, вървеше нагоре, а средствата за висше образование намаляваха. Намалението от 0,75% на 0,6%, което в пари е 326 милиона лева системно недофинансиране за 3 години на висшето образование. Оттам се провалиха много от заложените реформи. Най-тежката реформа е обоснованието от член 53 на закона, според който ние трябваше да създадем специализирана администрация с оглед на това, че във висшите училища и по смисъла на европейските нормативи трябва да се развива усилена научно-изследователска дейност. За тази научна дейност с високи показатели са ни необходими специализирани изследователи, експерти. Това всичко е записано в закона. И ние в момента, тъй като 4 години нямаше финансиране, това не е направено. Тази година се обърна внимание в Народното събрание и тук до мен е госпожа Хамза, която е вносител на законопроекта и човекът с оглавил екипа от много хора, които подкрепиха този законопроект и той вече се прие в Народното събрание. И сега служебният кабинет някакси подценява тази дейност, започва да искат отлагане, ама може би от 1 януари 2025 година, може би да не ви дадем и сега парите, защото ги нямаме. И в крайна сметка системата отново започва да върви стремглава надолу, вместо политиката по доходи да води своите изпреварващи стъпки, тя наистина е зациклила. Но като използвам тази дума, за която се извинявам, искам да кажа, че от 1 януари има 39 милиона в бюджета на държавата, които са гласувани и които трябваше да дадат първото увеличение за тази година, в което началната заплата на асистент става 2100 лева. Това постановление на Министерския съвет сега сме вече законодателно го няма. Няма ръст на заплатите. Ние сме имали заплатите от август миналата година, 23 година. Следващото, което е промяната в закона, от 1 април трябва да имаме следващ ръст на заплатите, като заплата на асистента вече средната работна заплата за страната, която трябва да бъде 2516 лева. Това също го няма. Поради забавяне тези 2 стъпки са сложени от министъра на образованието в едно постановление. Това постановление е от 2 части. С дата 1 януари и с дата 1 април. Постановлението вече повече от месец след публично обсъждане стои в Министерство на финансите и не му се дава никакъв ход. И затова нашият протест е срещу служебният министър на финансите, с който имахме срещи, разговори. Последната среща, която министър Петкова определи самата, тя я наруши и не се състоя. И в този момент нашия синдикат, подкрепен от колегите от подкрепа, от вчера имаме подкрепа от съвета на ректорите, обявява протест на 20 май, 11 часа пред Министерство на финансите. Ако имате